Здравейте отново! Искам да кажа нещо важно на всички. Спрете да се сравнявате с другите хора. Няма нужда. Вие сте един единствен уникален екземпляр на тази земя. И няма как да бъдете по-добър или по-лош от другите. Вие сте такъв какъвто сте и от вас зависи да направите така, че да бъдете по-добра версия на себе си. А не да побеждавате нечия друга версия. Затова моят призив към всички, които ще гледат този клип е: не се сравнявайте с другите. Това е гаранция за неуспех. Гаранция за провал. Защото когато се сравняваш с другите, няма как да успееш. Те са уникални и ти си уникален. Да, може да се мотивираш от тях, може да се вдъхновяваш от тях, може да се учиш от тях, но не и да се сравняваш от тях. Това, че някой на 20 години е станал милионер, не означава, че и ти на 20 години трябва да си милионер и ако не си, значи си провал. Напротив, намерил ли си своя път, вървиш ли по него, това вече е огромен успех сам по себе си. Чао и лек ден!